tutti, al Dorico c'è fra tutti. Cinciu, o de zime șufior. Cinciu de zime șufior. Eu puși ne cără și ne pot nică. Я сам секси, тип, наш. На клипа точно това иска да чуят. Сигурен съм. Да, съм увиден и ти го знаеш. Пътът е перфектен. Да. Се извиниш на хората, че е малко мутен клип, ама това от стъклото. Ето стъклото. Стъклото ми е мътно. Обаче в сал трака към клипа на да. И он звук и дето от. Е, поне ще видиш, че не работи с фарите. Това пак са бити, това не работи. Това трябва караш тук да мога да си свиеш. Виж и вляво. Ние българи, ние чи. Не, а другото се види как се пресича с радна къстойш. А човек просто пълхувам това здраве му срещу. Искам да им покажа къстойш как изчистя на средата. Ето е колата, колата. А, панахме. А, и още една за косара. Да не те пита дали си паркал в улица вместо за България, нека е за... Да. Наш автобус. В автобус има един човек. И баща ми. Не, баща ми се треска.